На къде, господин Бачийски, изглежда ли предрешен избора за Бургас? Според мен, ако гражданите на община Бургас знаеха в детайли безобразията, които се случваха през порочното 16-годишно управление на кмета Димитър Николов, едва ли щяха да му дадат такава оценка. Вчера бях на едно събитие на антикорупционния фонд и там, между другото, журналист посочи, че основната причина за така доброто мнение на хората към местната власт е това, че община Бургас харчи ужасно много пари за локалните медии и когато един журналист има критично поведение към местната власт, обикновено това финансиране бива прекратено. Може би това е една от причините за този медиен комфорт. Аз лично присъствах на, може би, 8 или 9 протеста, които се случиха в Бургас през последните 2-3 месеца и мога да ви кажа, че гражданите на община Бургас по никакъв начин не виждам да изразяват такъв тип отношения. А последният протест, на който бях, беше протеста в квартал Долно езеро и в Лозово. Нямате си на представа какво беше отношението на хората към проблемната инфраструктура, тъй като Бургас в момента се развива основно в централна градска част, а кварталите, комплексите и съставните селища са забравени.